Здравейте хора! Днес ще правим клип с предизвикателство и който не изпълни предизвикателството ще ядем изсъхнал грозде, по-точно стафили на Ройс, такава е марката. И всички знаят, че някои хора много хората не обичат да ядат изсъхнало грозде и затова днес ще правим клип. Аз не обичам изсъхнало грозде, но такова е предизвикателството. Аз горе-долу обичам и понякога сладко. Обаче за нея ще е гадно, защото за мен е вкусно. Сега ще видим като пита какво ще каже. Това за нея е гадно, обаче ще трябва да го изде. Така, почваме с предизвикателството. Почваме с предизвикателството и за да не се караме, ще играем на камък, ножица, хартия. Удобно се не вижда камерата. Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. камък, ножица, хартия, куче, пика, пенекия. Раз, два, три. Камък, ножица, хартия, куче, пика, пенекия. Раз, два, три. Камък, ножица, хартия, куче, пика, пенекия. Раз, два, три. Бум! Аз съм първи. Така, моето предизвикателство ще бъде за 7 секунди предизвикателство. Ще правим такива предизвикателства. Да. Дали го разбра? Да отковаш. Да отидеш при мама и да целунеш 3 пъти. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и Алекс няма да яде стафитка. Yes! 1-0 за нея. Алекс, давай. Казвай. Моето предизвикателство за 7 минути е 7 секунди. да целунеш мама 10 пъти. Ама ще бъдеш бавно. Не си да скъсаш 10 парчета. Да скъсаш 10 парчета хартия. Мама ще скара да за 10. Добре, айди. Да целунеш 10 пъти. Всеки от камъните на 7-те племена носи магия, но събрани заедно те пораждат магия много по-мощна от тази на отделните части. Да! Ти колко пъти е целунове? 10, ама че броиш много бързо. Добре, айди. Добре, ами трябва да е стафитка. Ладни са. Да. 10 секунди искам да... Айде си броим както трябва. Отидеш... Мъките не са тъпи. Да имам абонанти и лайкове. Да обиколиш масата 4 пъти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Не, честно, ти броиш. 1, 2, 3. Да. Благодаря за коража, Поне са бои, че е малка. Не, да тих. Разбрах и взях. И сега ще се върна, отивам да пия вода. И аз. Изчакайте. Здравейте, тук съм. Да, тук съм. Клипът не беше спряна пауза. И сега тя ще ме предизвика. Трябва да успя, защото не ми се еде пак стафитка. И резултатът все още е 1-0. Аз те предизвиквам те да обиколиш да ме обиколиш 5 пъти. Да те обиколя. Да. Добре. Но
Да, как броиш ти? 1, 2, Два пъти. 3, Три пъти. 4, Долу. лей. Няма да яде Няма да яде стъпитка, ще не е. Резултата е 1-1. Не е 2-1. За мен е 2. Не успя предния път. 1-1 сме. Да, успях. Що яде стафида тогава? Не си успяла като ядеш. Резултата е 1-1. Вярвайте на мен, а не на нея. На мен вярвате, не на този. Спокойно, не се. Хайде. Така, Алекс, предизвикам ти да се блъснеш в гардероба. Не. Добре. Добре, не блъскай се. Не. Какво? Искам да се сбориш с възбойницата 6 пъти. Чакай, аз още съм почнал. 1, 2, 3, 4, 5, 6. успя, няма да я стъпи. Yes. Ама аз виж какви идеи съм ти дала от ти. Искам да... Само каза без такива. Тук това го правих вече. Айде. Чуди сторедната да... И после да... Там да се въртиш в кръг. 4. Ти ще бъдеш тогава и така. 1, 2, и така. 1, 1, 2, 3, 4. Прави го заради майка ми, баща ми, Барба и всички жители на Ардел. Няма да ви разочаровам. Идва и няма да яде стъпитка. Не се затопля. Няма стъпника, трябва да е тук. това. 2 на 2. Да се случи нещо. И сега ще бъде трета точка да определим последния такова път. Като представители на съда, Добре. ние дойдохме да обявим на работите си. Така, малко. Хората на Делтора. Алекс сега не успее. Резултатът ще стане 2 на 2. Ако след това успея, аз ще спечеля. И тя трябва, като е загубила, да изяде 5 стафиди. 5 стъпки. Ако аз загубя, трябва аз да ям 10 стафиди. Така, искам да отида в барата и да ми дадеш 6 хвати. Но, Няма да писаш туалетна хартия. ела така. Нищо не се случва. Александра, върви се обратно. Полос на Делтора, нуждаем се. Покажи ми престолонаследника. Да. Интересно е. И... Добре. Искам, Алекс, тук да завъртиш 6 пъти. Затопля се. Усещай го. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не успявам. Успях. Добре. 1, 2. И така бе. 1, 2, 3. И не успях. Дай пак стъпничо. Добре, ще завъртиш 10 пъти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да, то това е Айде, така, айде, айде. трябва. 1, 2, 3, Ей, сега. ти го правиш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, пък ти колко пъти се въртиш? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И точно 7 ми успя. Като направи... Успях, ти го правиш. 1, 2. И се Няма. Имена. Няма да има. Каквите са разбъркани. Забравяй ти. Алекс, спечели той. Израснала е в изолирана Това беше Повтори този ли играхме? клип. Надявам се да ви е харесало. Коментирайте, и чао! Чакай.